11 кандидати се явява на парламентарните избори партия Нова алтернатива в Русе. В листата има много нови лица, които не са се занимавали с политика, но са доказани професионалисти в своята област. Освен, както се очаква, да има офицери от резерва, тъй като председател на Нова алтернатива е бившия военен министър Николай Цонев, там има и млади хора, има хора, които се занимават с бизнес, има хора, които са представители на културните среди. Тоест разнообразна листа, само от русенци. В нашата листа няма парашутисти, каквато е практиката на много други партии, които дълги години участват в управлението на държавата. В кампанията си от партия Нова алтернатива ще акцентират на ясни предложения за промени в отделните секторни политики. Ние имаме 14 основни приоритета, свързани с здравеопазване, с грижа за младите хора, с реформа в съдебната система, в образованието, в сигурността. И всички тези предложения, ако ние участваме в управлението, ще бъдат реализирани и възложени на 12 министри без заместник министри, защото крайно време е да се намали броя на огромните политически кабинети, да има повече изпълнители и по-малко началници, които да управляват държавата.